прочувствам въвеждане в света на Ивайло Петров, явно от тук нататък той всъщност очерта три посоки, в които ще се разгърне образът на Ивайло Петров. Из политическото, биографичното и философското. И всъщност от неговото слово, така основният патос, който аз долових, бе, че мъдростта не може да е фанатична и също така какво е истината. Мисля, че това ще бъде един от пунктовете на по-нататъчната дискусия. А сега, тъй като професор Сиври няма възможност да дойде, ще поканя нашата колежка Росица Чернокожева, която ще прочете заповядайте преди да се роди и след това през биографичното, още повече, че в тази творба на Ивайло Петров има една реплика към Фройд и се надявам, че Роси ще тръгне от нея. Заповядайте. Добре. Аз, когато видях с каква тема ще участва професор Сиврив и съзнателно се ограничих да не говоря за ирониите, тънкаещите, но и мислих, че моят текст и неговия ще се кореспондират по някакъв начин предвид еднаквото произведение, което имахме. И така или иначе се радвам, че в думите на професор Кунчев се намерих отправки и неща, които кореспондират с моите размишления. Аз съм озаглавила текста си подслушано от живота към психоаналитичния прочит на преди да се родя и след това. Има творби, които като че ли неистово изискват психоаналитичен и психодраматичен прочит и трактовка. Мисля, че повестта на Ивайло Петров преди да се родя и след това е такава. Студията на лудната идея и сънищата в новелата градина на Фройд срещаме изречението. Това той, писателят, е подслушал положително от самия живот. Когато четем преди да се родя и след това, животът нахрува като на сцена. Това е където някой влиза или излиза, като пиранделовите герои от шест лица търсят своя автор. Нека да се опитаме да разчетем посланието, което всеки от тези герои носи, посланието на своята история, изиграна на сцената, и да видим техните съдби през ролите тук и сега, през преживелищното. На сцената ще излизат последователно бащата Петър, майката Бера, дядо Георги, баба Митрина, дядо Иван, баба Неда, Гочо Пълважана, Каракачанката и още и още персонажи. Разказването в повестта е ситуирано в сегашното и се води през повечето време от първо лице. Това веднага извиква аналогията със свободните асоциации и Фройдовата кошетка. Имаме чувството, че сме свидетели на една психоаналитична сесия. Както знаем, тя изисква конфиденциалност. И тук се срещаме с първата проява на смелост от страна на Ивайло Петров. Той има куража да я сподели с нас и по публичности. Куража да говори безпощадно за своите чувства. Защото, когато който и да е от семейството играе своята роля, тя е видяна през чувствата на протагониста. Още на първите страници Ивайло Петров ще сподели, цитирам: от всички роднини съм наследил изглежда по нещо, тъй като понякога се чувствам като циганска турба, натъпкана с отпадъци от чужди навици и страсти. Какво ли наистина няма у мене? Крайницата. Имбрионът ли е начало на една човешка история? Животът на индивида започва много преди това. Той е на вътрешната сцена на предците си и много преди да има шанса да е зачена. Той е в техните фантазии и страхове. Това е отправната точка. Индивидът е пресечна точка на онто и филогенетичното. И във всеки момент, във всяко наше действие и чувство, ние сме и рода, и вида в едно. Отдалече атавистично носим и страховете си. Те са едно от нещата, които автора първо ни довери. Цитирам: аз и до сега съм страхлив и с годините ставам все по-страхлив. Боя се от трамваи, от коли, от гълмотевици, от жени, от критици, от началници и от какво ли още не се боя. Понякога си мисля дори, че страдам от мания за преследване. Край на
И в тази параноя, споделена с толкова самоирония, че се чудиш до къде е истина и къде е просто литературен похват, смесваща ежедневното с вселенски катаклизми, пак стои вечната ни борба с страховете. Наред с това и как да се научим да живеем с страховете си. Тук ще кажем, че още Зигмунд Фройд споделя, че никак не е лесно да се разбере страхът. Сам той за 30 години променя становището си и тълкува това понятие в няколко свои произведения, но най-вече в задръжка симптом страх. Страхът е реакция на азът при опасност. Нещо, което се усеща. Афектно състояние с ясен характер на неудоволствие. В психоанализата страхът се свежда до едно единствено условие – липсата на любимото лице. Това започва в кармаческата възраст и насочва по-сетне към страха от кастрация, т.е. разделата с един високо оценяван обект. А в тази редица на разсъждение се стига до първичния страх, преживян от родовата травма в резултат на отделяне от майката. И ето моментът на първото изпитание в повестта на Ивайло Петров, още като неродено дете. Историческото време е време на прелом. Стрелба с пушка и два куршума свирват покрай окото и рамото на майката. Цитирам, аз бях на 8 месеца и следователно първото неродено дете в нашия край, което изпита смъртната опасност от фашизма. Думата с историческото време е защитна реакция на автора с задна дата. Но ако погледнем на ситуацията от гледната точка на науката хаптономия, ще видим, че всяко случващо се и преди да се родя не бележи. В основата на хаптономията слага холандския лекар Франц Валдман след Втората световна война. Днес една от водещите фигури в него е Катрин Долто, дъщерята на Франсуаз Долто. Основополагащото в хаптономията е, че всяко емоционално и физическо съпрекосновение на бъдещата майка със света се регистрира от ембрионът с характерни негови реакции и по-сетнешна памет за случилото се. Тя смята детето за същество, търсещо смисъл и комуникация още във вътреутробния си живот. Когато говорим за детските преживявания на Ивайло Петров, ще се срещнем и с друго белязово въобщуване. Това се спадаря ДОП. Какви компенсаторни механизми са действали тук в това общуване, можем само да се догаждаме смътно. Това кривошиесто и едноко джудже, безпомощно пред възрастните, държеше в страх и покорност детския народ от няколко села. Крайницата. И след това попадаме в един уж детски свят, но така деформиран от патологията на ДОП до неузнаваемост, която граничи с нацистските изстъпления. Това е било чувството и асоциацията, споменът на Ивайло Петров, когато е посетил Бухенвалд. Защото, както казва той, детската тълпа в такива случаи не се различава от възрастната. На това ги е научил Доко, един потенциален велик диктатор. Нахъсвал ги е да се самонаказват, да се причиняват физическа и емоционална болка един на друг помежду си. Без той да си цапа ръцете, рафинирано и садистично. Но за това стадното по-нататък. Отново ще се сетим за гениалните прозрения на Фройд в думите, както злото, така и доброто, човекът може много повече, отколкото си мисли. Когато четем думите на Ивайло Петров, цитирам, понякога ми се струва, че влача цяло ремарке натоварено с вина, тежка и неясна вина към себе си и към света. Не може да не спрем пред не по-малко изстраданата истина, до която стига бащата на психоанализата, че постиженията на цивилизацията, човечеството плаща със склонността си към невроза. До утре можем да се блъскаме в клаустрофобията на въпросите си кога, как, защо, имаме ли право да дадем шанс на един нов живот и на какво всъщност го обричаме. Викът на новороденият Ивайло Петров би бил, както казва той, о, върни ми блаженното време преди моето раждане. За човека и биологично сродните му същества актът на раждането е първото му страхово преживяване. От раждането потребността на човека да бъде обичан никога вече не ще го напусне. Това е и защитата му срещу страховете. Новороденото има фантазии и страхове, но то не може да ги изрази. Това прави майката, като ги отразява и ги връща преведени.
Бебето още не може да вижда, да фокусира образи, но то съзърцава нейния ум, който за него е един красив ум. Така чувствата на бебето могат да бъдат удържани само от майката. На този етап те са една неделима симбиоза. На конгрес на психоаналитичното дружество от началото на миналия век английският психоаналитик Доналд Уиникът шокиращо ще заяви: бебе не съществува, има бебе и майка. По-късно Мелани Клайн ще надгради дълбинната психология с теорията си за обектните отношения, а Яков Морено, създател на психодрамата, ще нарече тази симбиоза първа вселенска идентичност. И да продължим с това приключение, авторовото и нашето емоционално съпреживелищно. Цитирам: и колко странно е, че сега много често ми се иска да извикам: върнете ми моето детство, върнете ми го още в първия ден с малката къщичка землянка, с бълхите и страшните падари, с тъмните нощи пълни с тераконджули и коникраци. Крайницата. Всичко е детството. Според психоанализата на 4 или 5 години, малкият човек, както се изразява Фройд, често е завършен и от тогава нататък, от там нататък, само постепенно проявява онова, което вече се съдържа у него. Мислите и желанията, изтласкани в несъзнаваното през детството, и след десетилетия запазват предишния си емоционален заряд и способност за въздействие върху съзнанието. Във великолепната анализа на една детска невроза, известна като случаят Малкия Ханс, Фройд пише: нека нашият мъничък изследовател преждевременно добие опита, че всяко познание е само частица и че на всяко стъпало на познанието винаги остава един нерешен проблем. Но животът, както пише Ивайло Петров, още от първия ден започва много умело да ме съблазнява с приятни усещания и да задоволява суетата ми. Докато един ден, преминавайки и през детската сексуалност, се изправяме пред загадката на пола и на гоните, защото любознателността и сексуалното любопитство вървят заедно. И тогава изчезва всичко друго. Има само един мъж и една жена. Чичо Мартин и дъщерята на околийския началник Емилия. Емилия, която ще падне в краката му и ще целува прашните му обувки. Цитирам: това целуване на прашните обувки не бе прещявка на една дяволски горда жена, то бе нещо, пред което Чичо Мартин не напразно се оплаши, и нещо, което ужасно ме заинтригува. Ами Аница, тази не по-малко горда и хубава жена, какво ще прави, като намери и тя Чичо Мартин в дън горите и срещне при него амазонката Емилия? Две жени, две съпернички, които ще се дуелират, но не с оръжие, а с нещо по-страшно, което притежават само жените. Какво ще ни даде тук психоанализата? В произведението си «Женската природа» Фройд ще каже: характерно за същността на психоанализата е, че тя не се опитва да обясни какво представлява жената. Това би било непосилна за нея задача. А изследва нейното формиране, развитието на бисексуалното дете в жена. От тази отправна точка следват и изводите, че мазохизмът е нещо чисто женско и че особено формираща роля има кастрационния и диповият комплекс. Биографите на Фройд твърдят, че в края на живота си той е казвал, че не знае какво нещо е жената. Мотото на втората част на повестта и след това са думите на Сенека: всичко, което е било преди нас, е смърт. И ако Сенека е влагал афористичност, тези думи кореспондират с откритията на нагонния дуализъм в психоанализата по друг начин. Двата нагона, Ерос и Танатос, взаимно се потенцират и допълват. За да се роди живот, трябва друго. Сливащите се първични субстанции да умре и обратно. Нагоните, които намират заобиколни пътища за проявление чрез сън, грешки, травми, неврози. Фройд, особено в така наречените петте случаи, които той е искал да бъдат четени като романи, ни показа, че човешкото преживяване не остава до механиката на удовлетворението на нагонните преживявания, а показа сексуалния ни живот като изпълнен с много фантазии и дълбок смисъл. След това психоаналитичната теория търпи мощно развитие. Без нея не можем да си представим каквато и да било наука или изкуство, свързано с човека и обществото. И ето ни пак на сцената.
по-хубаво и страшно не би могло да се напише. Цитирам. Гледай какъв народ, мислех като ги гледах от височината на люлката. Ще заколи прасето без да му мигне окото, а след малко ще заплача за чуждото нещастие. Мъже и жени ли са това? Или деца? Майче и едното и другото. Тъй ще е, защото мъжете и децата са създали нашата голяма и тъжна история, а децата тези песни. Все по-трудно ми бе да ги разбера. Наистина бях човек на 9 дни. Край на цитата. Не е ли това една игра? Време и пространство не са в традиционното ни разбиране. Затова е така нереално, като детската игра. Това е една добавъчна реалност. Играта служи на фантазията, основана на желанието, ще постулира бащата на психоанализата. Това е и магията и възможностите на психодраматичното преживелищно. Тук е възможно всичко и не ни ограничава пространствено-временната условност. Тук ембрионът може да има монолог и да успоредява и да се успоредява с минало и бъдеще. Той не намеква, може би, и за първичната сцена, която обикновено е един фантазъм. В рамките на психодраматичното можем да изследваме и дали реалната възраст на индивида се покрива с неговата емоционална адекватност за реагиране. Можем да направим и аналогията дали този народ е наистина на 1300 години или той емоционално е на по-ранна възраст и този въпрос няма да звучи непочтително и кощунствено, особено в нашите дни. Отново ще ни върнат разсъжденията на Чичо Мартин в конкретното историческо време, звучащи като трактат за страха. Цитирам. На този свят всичко се крепи на страха. Страха от държава, общество, семейството, дори и отделната личност. И плодовете ни, и плодовете, добродетелите на, са плод на човешкото, не са плод, пардон, на човешко доброжелателство, а на страха. Убедително е, че единствено консолидиращото е страхът и човек прави всичко, за да си купи индулгенция за, за предсемира. И ето ни пак са причастни в любовната пиеса на Чичо Мартин. Ще се оплетем в дебрите на амбивалентността и любов и омраза на любовното изживяване. В него Фройд провижда това. Влюбеността не е далеч от хипнозата. Същото смирение, отстъпчивост, отсъствие на критика, същата липса на собствена инициативност. Хипнотизаторът е заел мястото на сарказма. Чувствата между участниците, свързани с големите въпроси, за удоволствието и болката. Не случайно аналогията на Ивайло Петров е с антична и Шекспирова драма. Думата е една – страст, една неописуема вакханалия, един пир на плътта. Мъжете от нашия род познават жените като земята, ще каже Ивайло Петров, и тогава и думите стават излишни. Авторът ще ни въведе и в едно друго владение на душата човешка, опияняващо не по-малко от любов. Властта. Заветна мечта на всяка личност. Властта, която никога не ни остава, остава равнодушна. Тя носи пари, но и носи върховното изживяване да владееш масата. Отново в психология на масите и анализ на Аза, Фройд откри стадния инстинкт и хипнотичното въздействие на вожда, либидозните отношения, възникващи в такава формация. Орда, църква, войска, всичко се подчинява на хоризонталните междуиндивидни и вертикални иерархични връзки на потиснатите първични пори. Това подслуша от живота в повестта си Ивайло Петров. Живот пълен с бълхи, краста, опитани хълбоци на волове, но е на един роден аристократизъм. Да. На хората, които населяват родното му село. Свят, който дори петелът се пазари с мирозданието и гордо мегаломански смята, че ако той не пропее, няма да съмне. Този мотив го има още и от Петко Славейков. Тази повест може да се, вижда, да се види като един сън. Може да се смята и като аз свидетелство във все по-набиращата скорост наука егология.
Натъкнат ли се на отправки, правени от самия автор или наши аналоги с Омир, Шекспир, Дон Жуан, Чехов, Достоевски, Нушич, Вазов, Илин Пелин, Йовков? Освен това, аз винаги съм си представила тази книга, оформена с илюстрации на Марк Шагал и Лови, озвучена от Джаспар Ченес Али Ибрахим. Защото тук всичко е колкото родно, толкова и общочовешко. И сценичното провиждане, според терминологията на Морено, не дава възможност, кавички, тези културни консерви, тези шаблони да бъдат сгряти и да оживяват през различните роли. Но нека пак да се върнем на Фройд от налудната идея и сънищата в новелата «Градива» и в «Човекът вълв». Това е една реплика, която по същество е от пратка към Шекспир, Хамлет. Писателите знаят твърде много за нещата между небето и земята, за които нашата школска премъдрост не е и сънувала. И понеже казах, че не засягам ирониите, само едно още изречение в хумора пак от Фройд. Главното е намерението, което хуморът постига. Все едно дали е насочен към собствената личност или към чужди лица. Той иска да каже: виж, ето това е светът, който ти изглежда толкова страшен. Детска играчка, нищо по-лесно от това да се пошегуваш с него. Тук искам да отворя една скоба. Позоваванията ми на Фройд в този текст не са от желание за наукообразното или подкрепяне на тези. Това е причината, по която и днес се връщаме към текстовите на хуманиста Фройд, а това са неговите човешки качества. Внимателният, непритесняващ поглед, начина на слушане, психологическото разбиране и мисленето му за човека. Все прости неща, от които човек се нуждае, за да се задържи в живота. Може би остана един въпрос, който от първата до последна страница на повестта не ни дава мира. Защо така ожесточено разголва себе си и света Ивайло Петров? Не се наемам да правя опити да се отговоря. Много лесно и еднозначно би било да се изтърва и дозата мазохизъм в духа на този психоаналитичен подход. Защото го има и сладостното. Още в предговорните думи авторът пише, че иска писането на тази история да продължи, да няма край и си държи, цитирам, любимото лакомство и за утре, както децата. Но тук действат и много други механизми. Това е нещо много лично, пред което се стои с свалена шапка. Има неща, които не се пипат. Неща, свързани с отделянето, разделата, смъртта, все реална болка, от която разбираме повече за цената, която плащаме, за да живеем. Пак от психоанализата знаем, че е несъстоятелна претенцията да искаме на съзнанието да е известно всичко, което става в душа. Благодаря ви за вниманието.